Сега една история с шокираща глоба, с фиш за 2000 лева. Шокираща е била за софиянец, който я получава. Пътувал е по работа в района на Ловеч. Мъжът е отнесъл санкцията, защото ремаркето, което теглил с автомобила си, било без гражданска отговорност. Оказало се, че потърпевшият е станал жертва на проблем в системата, в която не е отразена поправка в кодекса за застраховането. Промените са от преди 6 години, но е приложен предишен текст. Румен Бахов ще ни срещне сега с мъжа, който без вина е глобен и ще трябва да се разхожда много пъти сигурно до Ловеч, за да доказва, че всъщност правото е на негова страна. Добро утро отново. Добро утро, Румене. Добро утро. Още веднъж добро утро. Йордан Ибришимов, здравейте. Здравейте. Костин Ибришимов си купил това чисто ново ремарке за 2000 лева съвсем наскоро. Да, преди около 2-3 месеца стана. Да. И? Ами, и така, да се каже, един ден получавам един смайващ, много интересен фиш от КАТ Ловеч, който така получих прилив на негативна енергия, много силен от него. Оказа се, че са ме заснели с камера и ремаркето няма гражданска отговорност, за което получавам глоба от 2000 лева, понеже фирмена собственост. Тук абсурдното случай е, че от 2017 година ремаркета категория О1, като това до 750 кг обща маса, са освободени от гражданска отговорност и те се ползват гражданската отговорност на автомобила. Обаче са ви снимали? Снимали са ни. 2000 лева, което означава, че трябва да ги платите, защото ако не ги платите, просто ще ви ги... Да, си има срок, нали, за плащане. Много интересно е, че са много обилно са цитирани членове от кодекса на застраховането. 480. Да, да не ги повтаряме, които не са активни. Обаче. Най-интересното е, че не са прочели член 481, който казва, че тези ремаркета са освободени от гражданско. Ими няма ли се време да го прочитат? Да. Да. Точно така. И вие какво? До Ловеч? Ами, да, както казват, ако трябва да перефразирам една поговорка, човек колкото и добре да живее, в един момент минава с колата си и ремаркето покрай Ловеч. Този служител, който кара такси, явно иска да се качи във вашето ремарке. Да. Да, може би, не знам, дано да не да, пита. Да. И те ви казаха? И сега... Вие казахте ли в Ловеч, че всъщност има неправилно, неправомерно съставен фиш? Да, имах много интересен разговор с един изключително любезен служител на КАТ. Казвате който... го без ирония, нали? Ами, да, без ирония, наистина беше много любезен. И много интересно, той така съвсем спокойно ми отвърна, че вижте сега, това е нещо нормално. Нормално е всъщност да ви набият глоба от 2000 лева. Да, 2000 лева, да. Системата е автоматична, фиша пристига автоматично и получавате глоба от 2000 лева. Но каза, не се притеснявайте, няма проблеми. Обжалвате в районния съд в Ловеч и те махат глобата. Ама тази поправка от кодекса за застраховането, според вас, не е ли влязла по някакъв си начин в информационния масив на Министерството на вътрешните работи? Предполагам, че това нещо се е случило, нали, тази корекция 2017 година, но най-вероятно този срок е прекалено кратък. Това са само 6 години, за да се отрази системата. Може би трябва малко повече време да мине, нали, сега 10-15 години. Не дай се Боже, че ще влизаме Шенген. И аз, нали, много така се развълнувах от разговора с служителя и в крайна сметка го питах, викам, добре, ако, т.е. сега аз минавайки с, т.е. пътувайки с моето ремарке, вършайки си работа из страната, аз ще получавам редовно такива фишове. На стойност 2000? Да, по 2000. Ами ще се обикаляте из България, ще се обжавате. И той казва, ами разбира се, да, така е, съжалявам, системата е такава. Тоест системата накратко е такава. Има господин Ибришимов ремарке, законно придобито, купил си го е за 2000 лева, обаче тъй като поправка в кодекса за застраховането не е отразена в масивите на МВР, на практика където и да мине, те ще го снимат и той ще получава от всяко областно управление, областна дирекция на Министерство на вътрешните работи, ще получава фиш за 2000 лева. След което ще се обажда, любезно ще му обясняват, няма проблем, има грешка, обаче има грешка, има и прошка. След което господин Ибришимов пали колата с или без ремаркето, отива до съответния районен административен съд, подава жалба, съда отменя жалбата му. Докато тази, примерно, от Ловешкия съд е отменена, в Енския административен съд пък тече дело, за да отменя друга жалба. Да. Прав ли, така, правилно ли го интерпретирам? Да. Сега сме решили така да отпечатаме едно тесте от жалби, което да се седи в буса. Даже си мисля дали не може предварително да пуснеме по всички... Да, може ли, извинявам, че я прекъсвам, може ли смисъл да се обърнем към всички, които боравят с
специализирани технически средства, всички, да, които отразяват фишовете и така нататък. Моля ви да знаете, че всъщност ремаркета от кой клас? О, 1 до 750 кг са освободени съобразно кодекса за страховането, освободени са от гражданска отговорност. Да, точно. Съставянето на фишове за 2000 лева е неправомерно. Ами да, не, то е. А вие ще обжалвате ли? Ами аз вече обжалвах, защото той има срок. Хорихте си до Ловеч, разходихте се. И да, пуснахме там жалба. От Ловешката полиция ви поднасят извинения, държа да кажа. Категорични са, че ще направят всичко необходимо. Промените в кодекса за застраховането да бъдат отразени в информационния масив на Министерството на вътрешните работи, за да не изпадете други хора в хипотезата на господин Ибришимов. Също така, категорично, разбира се, посочват, че той може да обжалва, което той вече е направил, защото слава той все пак. Да. Че имаме тази възможност, нали, предоставил ни. Покажете фиша само да видите. Да. За да не изпадаме в подробности, има лични данни. Фиш само за 2000 лева. Ако сте, обаче има едно голямо предимство. Ако искате, всъщност може да си спестите тази голяма глоба, ако си теглите ремаркето като частно лице. Ами да, тогава е само 400 лева, нали, така доста по-приемливо е. Не знам защо законодателя е решил, че ние собствениците на бизнеси сме толкова много виновни и зли, че нашите глоби трябва да са 5 пъти по-високи от тези на физическите лица. Може би има някаква презумпция, която е, не мога да я долова, но е много така фрустриращо звучи, нали, 5 пъти по-голяма глоба за, нали, лека кола, да кажем, една и съща собственост на фирма и собственост на физическо. Йордан Ибришимов, благодаря ви. Ловешкият административен съд, се надявам, че ще пресъди в ваша... Нали в административен съд Ловеч? Да, районен. Извинявам се за допусната неточност. И глобата от 2000 лева, която господин Ибришимов обжалва, ще бъде отменена. Само моля колегата оператор Кирил Тасев, господин Ибришимов, на вас да покажа. Ей, това ремарке, сега се чуря. Ако го дадете малко назад, представете си, го дадете малко назад и го паркирате под тая ябълка. Това е извън контекста на нашия разговор. Страшно много ще облегчите. Наши колеги, които съм ги виждал, се катерят като катери си и да берат тук от тая ябълка и се опасявам винаги, че някой може да падне. Да падне като оная жена, която се опитала да хване влака в Ямбол. Казвам го в контекста и в продължение на предишното ни включване, защото съм виждал наши колеги се катерят и ще стане она ямболска история. Някой може да падне горе от ябълката. А ако господин Ибришимов паркира ремаркето, то ще бъде като подиумче, на което може да се качим да берем ябълки. Това исках да ви кажа накрая. Благодаря ви, че ме изтърпяхте. Румен Баков, спален абсурд. И с ремарке пълно с грижи и с недоразумения. Новините.